Така, а, на, да, ж... на живо сме в ТикТак. Ай. ТикТак. ТикТокито. ТикТокито. Е, Боби. Оу. Не искаш да я помпим? Сега... Ади, кажи де. Той е Макойл, а ние не сме хората, а ние за нас стара. Кой е? Кисто е, аз искам. Ай, кай аз искам. Е, ще помпим, бе, брат. Известие... Ти къде не щеш? А, създаваме. А, сега, той аз га помпил. Мамо. Какво прави малката рая мъстия? Къде туш няма да гори снимки? Тя нали няма да гори снимки? Да? Ааа... Как ще има гори снимки, е то смак. То ставаше... И аз ги имам, бе, брат. Е? Хе-хе-хе-хе. Не ти говоря за тази отварна, а она е от друга. Да, да, Йорданова, не ти от... Ще да кае племен на Пазарджик. Чай са. Ей, къде то си играл, бе? Е, Боби. Оу. Какво прави се? Лежа си, ба? Не тъй ли е срам да лежиш? Не. И мене. И мене, бе. Айди, влизайте в лайфа, влизайте, влизайте. Ще цъка страшна а, игра. Ау, сега си е лайф, ме назаребял. Какво ще правим от този лайф, ба? Не, бе, казвам тук на зрителите. Ааа. Да, бе. Ааа. И мислехме, че на нас говориш. Зрителите ли? Чакай да видим кое, кое има това. Взехме се за специални май. Колко човека те гледате? Е, аз сега го създадох. То... то... Ем влизат тук някакви хора, ама сега... Мали, аз се чувам двойно. Овай. Е, ти оттам се чуваше как. А, да. Ба, си сега двама души гледат. Което е снико 321. Тодор, какъв си ти акардаш? Някакви рандоми. Да, брат. Започва с страшната игра, но обаче защо играта ми върви на 30 FPS, това ми шуното. Дай да го лупнем да го направим 60 FPS. Чакай. Гама. Да го лупнем дека е да стане 60 FPS. Да, гамата, Advanced Option. Option, Option. Този да не е нов лаптоп, бе. Ами... не, той е... от едната дъна, за Коледа. Чакай малко. Ба, аз си човек, ки са ти спомняли? Брат, харесват ми видеото и след 12 часа махат, брат. Не знам защо... Бях 8000 нещо, брат, сега съм 6979. Да, си помярте. Ем... Помярска работа. Ма кой ти казвам, брат? Ма направо ние за приказване. Да го духат бедните. Да го духат и богатите са тях. Ими... Кот ти да е? О, боже, о, шет. Не, аз не обичам да духам. Ама е мира, нали знаеш, бедните, ама бедният човек има голямо сърце. Па богатия, кой има? Пари. И че той този бедният духа на богатия, за да има пари. Ся. Къде си? Ииии, това бачи са опасен. Такъв карах от чула. Ма не бе, брат, той са разумя. Ма не бе, той има... Не бе, брат, той има такива помяри, брат. Ти какво мислиш? Да. Хората, брат. Ари да вземи го от този таймер, бе. Хлапъците изкарват пари. Тя, народ. Боби тако прави. Той цял ден спи. Хе-хе, ваш път цял ден ни. Радио. Ари половин ден, ари. Ари от мен да ми. Попо бил. Баш па цял ден. Ма имало е случай цял ден да спочи. Миналата по миналото. Иди, чакай бе. Мамо ти бе, папа.
Борко. О, какво става, Димка? Здравейте. Здрасти. Какво прави страти от Джуншо? Ау. Ай, до сега гледах. Това е маняк. До сега гледах. Котенцето. Господа, айф ли, бе? Еле. What the fuck? Настрамо. О, монстро, яко е, но... Гледах и OnlyFans на That's the Owner. Ай-яо. О-о! Шичит! Бегай-бегай! Както... Ау! Френти. И... Кой гледа други е спорно. Мамо! Както... Бегай-бегай. Димчо, що гледаш ги е спорно? Ух, майко. Чай, че се напрегнах малко. Късам, въобще тия педерашчета. Още е другото. Емире, не мога ги разбера тия момичета. Значи искат от нас всичко и накрая, ако гледат педерашчета. Късам, пляска. Бах ти майката. Ой, Мир, в момента не мое да приказва, не май ми. Аз съм нажил, бе, моето момче. Може да, може да. Миро, на живо ние тук говорим прости и хората, коли ще се казва чакъв. Хората, които са от лайфа на Миро, моля, абонирайте се, донейтнете му 2000 точки. 2500 лева да се купите. Абонирайте се за канала, като му дадете там 12-13 лева, колкото са отмисничето. Колкото за лайфнете му лайфа, като искам да направи 500 000 поне сърца. Да се купи на банчка. Приятно гледане на нашите прости от най-добрата група България и като цял света. Ти много знаеш. Благодаря ти, Иване. Няма проблеми. Ма Димчо, ти... Какво? Ти... Нищо. Какво ще кажеш за мен, а? Не ма била, на? Тебе не те била, ти си един палячо. Ама поне маляк си. Кефиш, може голяма пишка. Не за това, искам да запитам навънка, като се развика, като някакъв... Да, ти беше като другиран човек, все едно не си виждал телефон, бе. Аз ти казах, брат, аз ти казах навънка, просто... Вика, е, ти пристигна, че аз искам коста, а тук като... Извънземни ли бях постава? Ма не представен, аз мисля, че някой ще са специалите, ако ще към от няма какви ще там било. Викам бъхи. Ой, ти пък. Ба, си умрял от куче, брат. Страх ме, ще вземеш и пътя върху мене. Бе, представя си, окъж го изгърни, нашия ще стане жима да има това. О, брат, напрошу го разбил стената, ма. Както е от гипсо картон, майко. Както е от гипсо картон, ще хвана и ще го лопна от стената, брат, на всяка и ще ми стане куче. О, де бе, брат. Чета мънче с много му го донеска да му украси стаята. О, май факин гол. Мирко. Ау, бежи. Искаш ли да ти донейт на една шапка? Нямаш смел, брат. Нямаш смел да ми донейтнеш. Той ли е? Той това му е да донеснеш. О, шит! Фак! Мадърфакър! Стой, стой. Федерас. Влизам. И донейтвам. Ау! Мадърфакър! Къде си? А, къде им са появили, педерас? Мурко, донейтвам ти. Добре, давай. Гледаш ли? Донейтна. Аз... Викам, гледаш ли? Да бе, гледам та. Давай. Ама записвай. Ето се записва, бе. Ама то, брат, не се показваш на камерата. Аз няма смисъл ти да донейтвам. То ще излезе на... Добре, чакай малко. Чакай. Ай, специално заради тебе пускам камерата. Айде. Радвай се. А, така. Айде.
то дали ще хвани. Чакай да се служи три телефона и ай, така вече е по-добре. Дали ще хвани? Е, брат, аз гледам. Ема, виж такъв мухолък, екран си. Брат, няма значение, това е фул скрин. О, шит, ей го. Няма да те хвани, брат, ама фул е. Шапка искаш, нали? Да, давай. Или нещо за... чакеш. Абе, карай бе, айдето там да си. Шапка? Да, пускай там шапка някоя. Добре. Аз гледам. Гледам чата. Е, Иван Димов, благодаря ти за шапката, това ма погони. Ела проблем. Къде е, бе? Камерата ма фана. Добре. Оу, шит! Е, Иван. Та, Мирко, как беше? Крайния бабко, взей на компота. Опа! Мадърфакър, спуснах се. Беги, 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 брат! На компото дишне. Стана член. О, благодаря ти за члена. Стана член. Номер едно. Който после да сменяме, брат. Член, мра. Стана член, благодаря ти за... за сърцето. Дим, чути ли стана член, бе? Той е за смене, бе, човек. Да, не ме се дава. Той е за смене, бе. Член. Е, на мен ми изписва тебе, говнио. Добре, алико. Дай ми един ташат. И той е стените. Лъх, мамо. Лъх, мамо. Миро, мамо, миро, ще иди. Иване, какво направите бе? Отборна гривна, благодаря ти за гривната. Иван, тази вечер ще е да рутри вечер няма. Хе-хе-хе-хе, че какво е? Добре, са машинките. Оба в компота. Бррр. Чай да готна с от Андрюк. Иване, благодаря ти за сладоледа и за розичката, за тиктока и за джиджито. Благодаря ти. С кое то си пише пак? Я да е да... Кой? Стига кричата, стига кричата, стига, стига. Ама няма влизам в разговор. Иване, благодаря ти отново за розичката и за сладолечето. И за джиджито, и за тиктока. Ако тук мова намаля? Супер. Иван пак ми донейтва като лут. Благодаря ти много. Живи здрав бъни. Той Иван се оля с пари. Буквално. Колко души той гледате? Три човека. Иван и... не знам кой. Иван е мега благодаря скандално. Сигурно 100% ще кеш аутна. А ето една шапка, колко пари идва е? Не знам. Иван е... 4 лева. Че... ох, ма... 4 лева. Ох, мамо. 100% ще кеш аутна. Да, Иван е след като спра стрима, ще кеш аутна. Там ще е така. А лава колко пари дълго не спра? 200 лева от религи? 200 лева... Повече 500. Мале, Иване, Иване, после, после ще кеш аутна и ще видиш колко пари имам в PayPal. Добре, бе. Димчо, ти остане другото ми, тия момичета ли бяха двете зад нас, брат, знаеш какво стана? И тия, брат, на същия път, как нас, тия с темпера, майко. И нашия се продължава напред, хубаво, че ни бяха се двете. Мирко, ти беше от меня, братчето, жив и здрав. Е, мерси.
Жив е здрав, прав, корав, кадър. Манал. Кадър пидерас. Кадър пидерас ли? Не бе, мамта. Я малко си пусна да ти лайфам. Лайфа на, да влезе в Орио. Окей. Лайкове, лайкове, че трябва да влезе. Еми. Трябва да се избута от някъде. Еми, да. What the fuck, къде бе? Аз здесь нощи е ходил на стрип с куп, яшо. Къде ма видя този? Аз съм отново направил тази пиета. Вратата ма не? Уж хай мъжнам са търпал двори. Здравейте хора, които са от лайфа, 7 човека. Здравейте. Абе брат, нали знаеш готика? Какво за готика? Добре дошли на нашата вечерна простите. Да го духат бенните. Знам за готика, но какво за готика? Смисъл? Само ЦСК помяри. Абе, само лески. Само не, ЦСК, брат. Само лески, брат. А така, лески, само... София. Само ЦСК. София Запад. Само това ще кажа. София Запад. 7 човека вече съм в лайфа. Мирко, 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 Мирко. Кажи. Важното е да е 19 от 14. Да, точно така. Значи, питам го 4 дена под ред да играе една игра и ме мютва и маха правото ми да използвам думата В. Еми тогава ще стрима. Пишеш Б, брат. Б няма да пишеш, Б ще пишеш. Еми, брат, ти като го питаш продължително, какво играеш? Охо, Киро Коста, какво играеш? Монстром играе, брат. Страшна игра. Айде, Мирко, още 1000. Не още 1000, Кулгора, още 200 лайка и сте форио. Те, с които са в момента в лайфа на Миро, елате ми купите една лампа, че нямам пари, брат. Взех лампа и трябва да ме включа в киш, защото сте на тъмно. Бахи писането ми отряд тук, какви са тези хора, които ми спамят? What the fuck, защо ми забива? Мируша на живо, па не мисля, че е на живо, what the fuck? На живо съм, бе. А, вече ми излезна. Ай, е, Мирко, едно каз. Е, бах ти лага, човек. Мирко, вижте си лайко и ти бачи. Мерси за 1000 лайка. Обаче, и стрима забили при мене. Здравейте на тези, които са в лайфа. Само да попитам, стрима забили? Да. Е, чак сега чук Димчо, чай да сорих, най-видим след колко си минути ще са чуй. Бате, сериъс ли? Как ще заби, бе? Ай, стига, бе. Мирко, забити всичко, бе, човек. Да, виждам, чакай малко. Чакай. Ей, ама ни се чува,
Я чакай малко, се случва тук. Дим човеш, кога става на про соля, нещо не са свърти. Чек, сега се оправи, чек. А, я? А. Нищо не се оправи. Абе брат, какво се случва, бе? Много бучи на лаптоп да сменяш някакъв. Най-сетно се оправи, бе, мале. Е, гати тъпът, тъпото приложение, мале. С 1500 харесвания си право. Чак сега реши да се оправи. Бра. Обуждаре, само слово. Ко стана, ой, баня, мога да чуку начукам костата. Мило, пак заби, брат. Абе, няма как съм забил, бе. Не забил, бе. Много лъжи. Заби, брат, кой виж? Не то лъжа. Абе, няма да лъжиш, уви. Абе, под камена, не виждаш ли, педал? Ресертирай тиктока. Ще скоча на бой, бе. Ресертирай тиктока. Ще бършат ваша маля се заепи за стената. И мири, ресертирай тиктока. Бе, ресертирай го, брат. Ава, той че ли сега Димчо ще скочат на бой два шамара и? Ава, той много гръмнал той, бе. Ава, ще закача за стената, бе. Ава, стига, бе, гръмнал. А, я мълчу, е путко. Ава, гръмнал. Ава, педерас. Си кем на устата ти да пра? Да ти пръна в устата. Ела тука, бе, господи. Да ми едиш разстройството, диарията да ми едиш. Как ти ма виждаш, бе, вас? Мирко. О, скажи. Утре искаш ли да ти хвърля влака? Хвърляй! Уфа, влака. Хвърляй влака, брат. Чакам. Хубаво, добре. Той няма толкова стъпи да ходи този влак. Къде не е му, бе? Ам салак. Ай, бе, педерас, хвърлю го и сега в коментари. Е, аз казах утре, не съм казал те. Аз искам днес да го ходиш. Ами ти много искаш, ти искаш кура, ма няма ти го дам. Аз искам твоята путка, брат. Ти кури нямаш, ти путка. Така е, ама. Ти си роден с путка, която ми е обръсната от 20 години. Поделя лайфа малко на момичета да влиза да гледат. Да виждат как се изпълнят. Тя по-ново ще влезвам. Влезвам с шляната. Димчо, за да имам на те, не се интересуват от игра в ракия. Я виж, Миркович, кой изписа? Какво изписа? Миркович, кой изписа? Аз нищо не виждам. Сподели лайфа видеото повече от 5 приятели. Морския педерас. То на мен ми трябва светлина. Аз как нямам, че ще фърля радиото ни ми трябва. Ама го включи, включи го. За какво Миро? Е? Кажи, Емире. Я дай да го видим този човек какъв е, какво представлява. Той изглежда чудовище. Дай да го видим. Да. Ей го е. Миро, на кой монстър сила? Къде е, ла? Оранжевия, мангал. Оу, шит. После, брат, аз ако съм там, ще му изкоча направо, ще го изям, бе. Не, Мир, готово да езди чудовището. Ще му обръсна по-шикото. Ти ще насереш пред него. Абе, педарас, ти мълчиш, ще тайбъл в устата. Ще насереш, бе. Кой пиляне да дойдеш да ми направиш една мазна свирка? Ела да те изпразня хустичката. Дай да ми лапаш топките. Ела да те се изпразня, ела да те се източва на хустичката. Ох, да той чукам на този климатик отгоре, където ми. А, Мирко, ти бе и не успя да го дотипиш. Ето, напълня малко, да допият с малко сперма. Да ти го направим, екверчи. Дай да ти се източва на хустичката. Ще го пресна в лошите токи. Що ги закача за 2,50, я кажете ся. Мамо, как ще ти мушна, но ще ти разпоряваш халката, ама... Само аз съм как ще тапоря. Ела ми цунка и хуя, брат.
Много неща тук е такива като тебе. Кура, къде ти навътре, дева? А? Ага. Как навътре, брат? Той расте навънка, той да вънка тема. Е, настига, бе. Не знаеш, по голям камък, голяма змяса, къде? Колко расте навънка, че чак опира огъза ти. Вей! Ари, бе, брат. Това ще направя. Ще направя клизма, тихо. Бай. Ще услуша клитора на ръката ми. Ти бръкна фанала, ще го разпоря тихо. Аре мълчи малко, не искам да чуем педераския глас. Педераски има това глас, като го чуиш насреща. То сме. Ай, не яш ми хуя. Ама да яш ми топки, бе. Ма да тъйбе, аз здесь нямаш право да говориш. Ма ти да тъйбе, хайде. Ма да тъпиште, аз здесь е пелерос. Ма ти няма смисъл от живота, че. Тихо там. Господи, тъй. Ай, момчешки, да качу дзена. Ама няма смисъл да живиш. Ти няма смисъл да живеш преди раз. Ей, само крешка на природа нас. По-грамотивен съм живот. Ей, надо разминат, че ще му скоча, ще го пребия. Ти кога ще спиш вече? Санчо мина отдавна, не знам. Трябва втория път да дойди до нас. Ела ма преспи. Той ти пенци боксерки ли си? Поправки червени. Не. Ела си. Червени са са станали челни. Са са слайд на федерас. Еластични, еластични. Ти преди един месец не беше ли пак с червени прашки? Ти кога ще ги смениш вечето с прашки, ама ето момче. Стига тъй губиш клиенти, брат. Той месец лъми са стига точно пикселел. Аз за кота пускам. Не, ще я спрашки, хората се притесняват. Ще скисат малкото клитър, че и после се учним как да го защитим. Пари нямам, пари. Аз ще дам парите, само при оборота. Виж, купил съм над 10 прашки, само червените обичаш. Ти червено ли обичаш, бе, брат? Черни съм ти купил, рози съм ти купил, лилави съм ти купил. Бели съм ти купил, ама ти бели ти е чула една. Тях няма смисъл да ги обичаш, право ги хвърляй. Много пари толкова да бачиш. Дала голям пари, няма ничо. И е напротив, парят до пенцето от завет, един път да ги взявам, един пълно една и за отвъд. Залепна е големи буци. Димчо, ти кажи сега, като ти дим на плаша, ще съебем ли двамата? Съебем, ще съебем. Ах, мамо, ето е важното. Ще правим секс. Те скрият са от лайфа и тя, ако искат, може да се присъединят да направим едно влакче. Срещата ще е в Бургас. Не е във Варна, защото бабка така е във Варна шуе. А той само обещава, ба. Еко само обещавам, ба, човек. Сега се верим, ба. Абе, Лешпер, ти ко ми каза? Ще дойда до Бургас, ще накарам или с кой, с кой ще отидем. Отвили се са видим с кой ли не е там. Еко остана накрая, мама не ми дава. Аз чакай малко, ето не беше само това, аз си бях казал за другото. Какво другото? Дойдох, чаках, накрая майка ти не ти дава.
накрая майка вика, не, нали говориш коя, думка де му номер 2 и тя, нали тъй? А пък ко беше, ма тя майка ми не му ми каза, ско направи коя ни. Ко стана, май слуша ми мама. На мама синчето. На мама синчето. Ма и ти слушаш майка си още от педарас. И ти не може да тръгнеш. Аз признавам, че аз слушам мама. Той този педарас не знае къде се надега си. Да, най-мешето на бейди, нели прошло, кога да вече да се малко. Хей, ба майка! Искаш да станеш как меч, да останеш така без един за пушто човече. Едно ти изърчил да сетло газето от пенсто. Да ме деш ташаците, барабар с коя да ги гърпиш лапа. Оооо, направо падам, че. Ще извадя клитора от матката и от матката ще извадя всички черна. И ще та разпоря, ще дам хряна за рибите. И къде си тръгнал да ми се правиш, а? Тръгнал съм, брат. Ще увъртя клитора на точно ръката ми е тъй като някой въдица. И после ще ги дам, ще видим на кой. Айде ще ги запазим да ги имаш от спомени, ще имам един подпис от там. Ай, тихо, е миро да те и бела. Тебе да те и бе, миро, е там върху лаптопа да тъпочти. Мирко, ходи го на тренка, ето с конски курва. Тебе го нахакай, да не знае много. Дано, дано на миро котката да те и бе, Димчо. Да ти пълни малкото дупенци там с вкус на еквен. Не ти виждам топките. После ти да му виждаш топките, да му се надали, че да ти ги пъха в тупенци. Да пълбудено хубаво с ногти да ти изкара всички черната уста. И да ми глътнеш спермата, както ти едновременно лаптоп. Добре, ала да ми ближиш главите, като искаш. Ще виждам този скриптор, ама първо си обресни путито. Да парфюмира го на хубо, изми го едно хубо и тогава ще дойде. Ела да ми блискаш клавичка това. Ще ближим клиторчето на тебе. Не ще хубаво за червеничка станала, ела да клавичка. А, то от много е банята и става. Зачервила се и хубавичко и стане. Само чака до пентито да се нагъзиш, а ти го намушкам едно хубаво заре. Да ми стане едно хубавичко да ти се изпразним после хубавичко устичката хубавата. Ох, ма, да има да тече като лиги. Ох, ма, ма. Иди лапаш топките. Чест! Те хубава тайба. Те хубава тайба. Айде, нещо няма ли като за наши хора? Да го дам на този ланчо. Да ти го дам на путката. Да ти го дам на мръсната путка. Вчера между другото ми зона един клиент, относи се към тебе, ланчо. Каза ви къде да има тази стоята проститутка да има. Не си бъде си тази стоитка, няма ми... Нали ще му не е било долу, бе, брат. Ана лъги чувашки, бе. Те няколко месеца мечките ще станат, мечките се разкърват там. Айде обръсни го малко, стига на излага, пари няма. Като ти казвам, плати ми водата, ти не. Като ти казвам да такова, ще не. Сега не ми мърмури. Еми, казах ли нещо? Топало? Казах ли ти топало? Искаш ли такова водата? Ама ти хубаво искаш водата, еми. Кът не пускаш на хората, кът не ми даваш хубава от сферта, кът не си бръснеш тая путка. Как да ти дамах на тия пари да си купиш? Хочеш тока е вода. Фак. Ей,
така. Колко ти е тока, ари утре ще ти дам 50 лева да платиш тока и водата и добре. Мирко, ти са сме достали си? Да. Че, хайде, давам. Само като чуя гласа направо. А, Димчо? Чакай да го да се покрия. Вен да пиеш пикнята ми да пиеш. Жълтия ми сок да пиеш отдолу. Да отвори широко останалица и стихая. Щом си жаден. Мислих как си само, че аз си играя тази игра. И аз се играя, брат. Ехе. Не, аз не играя. Аз играя с Димчо. Тайница на котка и мишка, аз му го давам в устата и той го поема с устата. Къв е боса, братле? То... И паднах се с медуза сега някаква. Ако искате ли да влизате в тази група, които са от лайфа, пратихте му по една шапка и в карва. По-скоро чудовището. Чудовището е медуза. Та зелената. Много гадно. И после след 24 часа пак. Най-лесно е ония червения. То кът ма подгони направо, после са паникьосвам. Тикс, кога го правят? Представиш, брат ти, Емино, представиш си, брат, изведнъж я тъй ти взе да лопнеш лаптопа, брат. Да, брат, иди да го изям на една хапка. Аз съм го приел, е, тогав, ко бяхме играли, бе. Как беше една жена там, дето издаш, дето има сумата ти стая, дето се бираш ключове и тетрадки. Ключове и тетрадки? Кой иска да кажеш от вас? Бе, някаква си страшна игра пак беше така си. Да, ли от Хел... А, About It's Basic ли какво беше? Бе, не знам как се водише. Тя една жена там беше. Така. И тако е, брат, ти играл на лаптопа. Аз си един айвер, брат. Първия път, брат, нали, тъй ми излезе лека по лека и там вече събрах, мисля, че пета или шеста книга беше. Обръщам се, маняк, тази веднъж като си, брат, като топнах един път компа, маняк, монитора. Е, брат, монитора почна да ми покара някакви чертички, брат, едни зелени такива чертички. Викам край, към лаптоп умре, глас лаптоп, монитора умре, към замила. Край беше толкова. Ба, сте те страшните игри, брат. Не е, че ма плашат, ами изведнъж ми иззад, брат, и ма такова. Имам чувство, че седно съм точно до нея, брат. И направо я хакам. Как се казваше тази игра? Монстро се казва. Дето, дето си в кораб и трябва да избягаш от три чудовища. Имаш три начина да избягаш. Боби? Оу. Ко правиш, бе? Е, го лежа ти. Това ми трябваш. Да, мисля как ме правиш една мазна сочна цвитка. Гледай го, е нали уж един човек? Нищо, аз си тиска ми ти да ми правиш. Ааа, двамата. Един чучулио е двамата на изтъп. По принцип, Монструм е едно хубава игра. Аз най-края какво хубаво ще му бръкна от детенцата ми. Докато му прави съска, ма? Мамо, целия ще подскочи. Дивно му хвели. И тогава ще полка да ги жестоко. Не знаме, отзадни като направи един път, като пренеш на него ще хвърне.
Няма смисъл ако да се мъчиш, само ще клекнеш тракията и то ще пушиш. Всичко. Даже няма смисъл ако да се бършиш. Взема салфетката, пъкнеш две пръсти вътре, правиш едно кръгче на хубавата и вземаш и пътнеш. Димчо! Кажи. Знаеш за какво служат касовите бележки? За какво? Сега имаш една касова бележка, нали тъй? Да. Късаш ъгълчето на касовата бележка. Да. Тъй, правиш една дупка по средата. Касовата бележка. Като се изселиш, брат. Да ти препиша с пръсвам казано береш материала. С касовата бележка го търпаш. Вземаш. А той крайната дето късаш от крайната късова бележка, знаеш за какво служи? Да се убираш това под ногтите. Да. Виж как знаеш. Отбираш материала и после с късовата бележка го минаваш един път и с крайчето махаш леното от ногечето. Айде. Ейпа. И си като лов. Чуваш ли Бождаре и Бождаре? Чувам. Той бобито ми го каза. Той бобито го каза, че го е правил той нещо. Било много хубаво. Има... има една кога... Една промица от парадия. Те е. Баба си как пръл на този педерас. Да падиш от балкона на лодката и да... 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 Димчо, чули ли са? Как лежиш толкова с много тил, е? Това ще е много тегло, знам. Димчо, чули ли са, Димчо? То са много ясно е, брат. Ти лук ли си? Как ще се покажи? Бати, ти направо се осраве. Ще се покажи пешока и че му ще ти го навре костичката. Боби, аз си брекни в газа, може ли съм осрал, брат? Стига, човек. Аааа, ти точно да питаш Бобито, брат. Питай, Димчо. Бобито ги прави тези неща. Направо и органа му се е разпърлял, останал дупка вътре. Беден съм. Правиш такива работи, че? Айде, не знам, от тебе заучи. Том тъй пъртиш, брат. Поне бъркаш ли са дупето след ти? А? Кой ти са падна, не знам. Поне пъртиш, Димчо. Майче ли, лилавия ми са падна. Да, лилавия ми са падна. Ми че? Лилавия ми са падна. Понякога. Аааа, ясно. Асеки вечер. Чума, чума. Едно пръщи, штрак. И ходиш, бъркаш се. Кефе, ма не е... Никой знае. Кефе. Не е проблемка. Ай, лека нощ, момчета, аз гледам. Да ми лейкнеш на кухата. Я ще ми пишката. Кой има вас сутре първи час? Я да видим сам. Ама ти хубава тайпа. Ади мълчу е под калина. Аз съм ви. Епа, си с мотката си. Школа БК. Дневник. Падна ми са лилавия. Пуштаре, пуштаре. Останало ли ме? Маляк си. Трябваме 6 часа и... Дай ва този Димов указа. Ти чу, ще е бъд в газа, нищо ли няма да каеш?
ме представям с Димчо да го пляска от гъза. Майко му. Нормале. Цъкайте по екрана, да, цъкайте по екрана. Цъкайте по екрана. Е, Иван Димов го е написал. Да. Той ще го цъкне него, че. Той не го цъкна днеска. Код да се лъжим. Димчо, нали днеска да цъкна братчето? Стига, ако има и цъкнал пак, бе. Цъкни камбаната, да не цъкна майка ти. Ве. Чу ли е, Боби? Чух аз. А, така. Боби е този майскара, дай бе. Кой е, бе? Майта. Кой е, бе? Кой е, бе? Бе, Мирко, трябва да ти пратя нещо, искам да гледаш. А че али праща е? Обаче... Обаче без да се стрескаш. Надявам се да не е толкова сглупаво и тъпо. Какво да ми пратиш? Не, хто лъжеко. Аре, то с няма да съм махни някой ден. Видя ли кой ти пратих? Къде? Еми, жди. Ама къде си ми го пратил това нещо? Епа, виж. Къде? Епа. Братка... А в Инстаграм? Да. Добре. Димчо. Чакай. Димчо, епа, два шамара ще ти лепа. Ще закрия, да не е толкова нещо болезнено, сега ще го видя. Пратил си ми само снимка? Да. И какво? Еми виж ли? А, чорапа или? Ко? Какъв чорапа е, Миро? Какво искаш да... Чорапа усърна, бич. Какво искаш да кажеш? Миро, какъв чорап? Ко ти стана? Абе, брат, не знам какво се опитваш да ми кажеш. С тази снимка. Не знам. Че си затворил, беш, матка. Какво съм за... Викам, че си във for you, for you. Аааа, ясно. Да. Да не е ли в топките? Да. Дафин, да. Падах се с чудовището Дафин. Лилавия мангал. Офигур, телефона как са приземи долу на земята. Тихо е тайба. Ари мълче, сперва, кой се пита тебе? Па, само говориш тихо там, бе. Айде мълчи, бе, да те еба в устата. Па, ти. Аз не мога мръдна. Чувам го някъде. Тул да не е над мене, бе. Брут. Аре, бе, маняк. Мале сега, ако излезна, аз ще умра. Сега ти казвам. Близо е. Да, усещам го, близо е. Между другото, Мирко, това, който ти написа близо е. Виж, момчето даже с каква профилна е. Да, профилна на Брут. Оня оранжева. Значи той не е някакъв фен. Сигурно. Сигурно е фен на Монстър. Аз не мога да мръдна от едно място, човек. Ако се покажа, аз съм мръм. Чакам лампите да се изгасят. Не да се изгасят, мале да сетнат. Да, воу. Какво се слушва? Мале... А, оправиха са лампите. Може ли? Тя е много тих, внимавайте. Това е играта. Монстрът така за играта. Ти си на кораб. Трябва да избягаш от чудовищата. Имаш три начина да избягаш. Подводница, хеликоптер и лодка. Боби? Боби? Кажу!
Айде да питам какво. Питайло. Ала, колко ще ми помниш да го видиш? Мисля да е с лодката, защото е по-малко. А, Боби? А, Дюнчо. Аз сега работи не правя, питай Мир. Към колко ще ми вземиш да го вземиш? Аз сега работи не правя, питай Мир. И Мири, колко ще ми вземиш да го вземиш, бе? Брат, давам ти петля за свирка, даже ти поинто ще писни. А, значи за петля ще ма продухаш, добре. Окей, ще качам ракетата и ще ибо устата. Какво мислиш да бягаш финта? What? Финта. Димчо! Финта от разстояние убива. Ами... Димчо! Отблизо... А, да, да, да. По-скоро ма замайва. Излиза едно люаво на екрана и ма замайва. Ааа, оня, да. Да. Пуштари. Остана хой бани. Келеменце. Оспа, Димчо. Келеменце. Димчо е. Да, бе. Ко правиш, шибан лаптоп. Тихо. Нихат, благодаря ти за фолора. Нихат. Нихат. Рада е без Димчо, човек, че... Този Димчо го писал. Дайте го рецете за момчето, е. Оспак. Оспак, къде си? Оспак, ай Димчо, я се успокоя малко. Нихата а няма да кажа, какво да прави, ще дойда. Ще дойде, ще ти прати нихат да тайбе. Кой Буждаре, ти от кога си модератор, бе? Путко. Аз го направих. Мен норма Тури. А, Тури от тего и... Аз знак това да е право. Не, какво може да избягам, пък. Опа, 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 тук нещо хубавичко се раздава. Гладай на кой, той приемци. А, мире тихо, да не ти прадна в усата, бе. Айде, мал, чуе, педерас, нямаш право да говориш, бе. Е, ще ти прадна, бе. Ти неща писала тази, бе. Ти прадна се запек в усата, бе. Слушам, но като атакувам, но като е изкара на дресня. Уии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 iii Такис. Не си си бърсал газа от 3 години с тега събрах. Ей, путьо. Такия бути събрал, че направо като кликаш направо от са късат. Путьо. Ти си путьо. Ма, вече е сигурно, ще се бяга с хеликоптера. Който от Бургас да ебе този Димчо газа? Моля ви се. Да ти се изпразни хустичката. Да се изпразня в путката. Дец, такъв педарас. Да, ще тъйба пред бобката. Той бобката няма да бъдат проблем ти. Ще правим тройка, бобито ще го дава в устата, аз ще го дам къса. О, мама. Димчо, ай да нотата прехвърляме от гъза в устата. Не, бе, ко вие ще е да върнем на нотариус? Да, бе. Дош, ники за работите. Не, аз го знавам, бе, те го казах просто. А, варе, бе. Дали, мал, че е педал, ще закача на лакет от зелища, обаче 5 метра. Подобни гаджа. Товаче мога да... Мило, пашко, разпастет. Е, ще закача за дисковата бърна, ще е дисковна бутна. Давай си ми лапаш кура с пастет, тихо. Давай е педи раз. Ставка на 25 сантима под земята, стига ма е досъщо, обърна с...
Кога е спермом? Ей, папе, разчета се. Да е ба, лёг моята, да е ба. После ще мина с турачка, да те натурали малко с... Бяла сперма в екличка. После ще попръскам да не са... Да не хваниш нещо, спирам и нещо такива простоти. После ще мина с хедера на бързо пресказа и... И после пак процедурата от начало. Ще толрем, ще дисковаме, ще пущим, ще турим, ще ебем, после пак ще ебем. Реально, ще направо ще пръснем до пенчето, разбираш, с лоптата. Палячо. С бъбито направо ще ебем ти какво мислиш. Палячо. Чакай, че палячето го няма, палячето ти земно от много давно. Хей, пълно са лакати. Да ми ядеш топките. Тимчо! Тихо е на тейба. Тимчо! Тихо е на тейба. Е, пидерашче. Тук пидера на тейбе. Пидерашче малко. Пидерасчета, пидерасчета, как се играй само за 100 слива, ах ти чека. Да. Ще има ли още псовни от твоя страна към мен? Освен да била бакура, нищо повече не мога да кажа. Най-доброто. Даже му и малко. Ей, Боби, много искам да му се изключа, брат. Ай, е! Но, але? Чо, але? Те има едно източване. Хохо, ще му дойде. Е тещо. Ама е така да дойде и Мирко, и Мирко да го наебе. А е нова игра. Добре, втора игра. Той е Мирко, бързо ж го минеш, това е нещо работа. Тейле. Тейле. Не, Мирко. Мамиро съгласен, обаче. Много ма кейф. Оф, Мирко. Да. Аз бях тук, брат, трябва да спа. Ага. А кой те обърза да ляга да спи? Мъкни ли ме, Боби? Аз спа. Сиркачи. А и сиркачи. Ай, аз лягам, брат, лека. Ай, лада, лапаш, лягай. Ме да дори там. Thank you.
А как с тези звуци? Май се паднах с оранжево. От андроида бабко. Да, аз влезнах от требното, знаеш това на това? Реших се да камаеш и влезна от това ребме малко. Колко процента? 67 бил. Това е седно, играеш Outlast, а чакаш го да са махни. Газ. Да. Буквално. Майко. What the fuck? Как му е видял? Върх на разговор, любезно моля притежателя на тази кола да спре да я паркира така. Защо от следващия път няма съм толкова толерантен? Няма се размене, само използвам Фейсбук. И как е спряна колата? И колко е спряна? Не, аз не виждам лошо. Не само колата е спряна на паркинг. Мама чибата. Това, че речи от Рия, бе, раз. Ето всъщност не пречува толкова за ви. Мога да разбера тези първо.
пистолет, за куми пистолет, маяк. Не пистолет, черни пистолет. Айо, дай. Примамваш брут с него. По принцип, да, така е. Примамвам. Чакай, бе, аз съм мъж, аз имам пръгасител, аз ще го напъскам. Аз за кого се крия, че имам пръгасител? Раничка. Какво става тук? Кухня. Кухнята не измити гигантични чаши. Кажи бе, шефа боса, къв си ти? Бърсе, what the fuck? Значи аз затвори вратата, той как ме видя, не знам. Много го мразя то. Гаш направо си го намразил от всякъде. Давай един му да му даря един ейтей зад екрана, човек. Направо му пери един шамар да се знае. Да е мир заспа на чата, аз ако заспа и паши има стани в 2 часа и няма му заспа. Това те ли? Да! Те е бързо, по-бързата просто, ако кай спим се и... Майка ти... Ай, пътек ти, тата няма. Това е мир. И мала стъкъв мангалко. Опа! Дали блокирах, бе? Не толка я блокирах, нее. Само малко. Чакай. Както и да е. Мира да гледам да не заспяваш, че да не навикаш така. Моля? Викам да не да гледам да не заспя аз. Ти няма да спиш, не знаеш. Да. Аз като заспивам ще кажеш излезна от разко. Няма да правя на Емералти. Предупреждавай.
Ми да. Иначе Джуса как заспах и направо. Бък в играта понякога те вижда дори когато затвори врата. Еми, да, по принцип. Да, ето това е като в Outlast-а. Ти затваряш отдата, обаче изрода на пакета. Ама те намираш в шкафа ти. Да. Точно. А всяка игра си има особености. Както и всичко в живота си има челома, същата работа. Намериш челома яцаката, се оправиш. С чашки, ма. Да няма да ти пия ракия. Коя е тая игра? Монстро, се казва. Играта. Страшна е. Нямам батерия, иначе ще да те гледам. Зареждай. Пускай на зарядност. Мистер Насточник. Бъди зареден. Какво ти сечеш? Или запалка? Какво е, Миро?
Някой вика ли ма? Аз ма. Ма вика ми така. Какво? Ма вика ми така. Брат, заглушаваш микрофон, ниже мода. Ма викам и така. И така. Добре. Да. Как си казва играта? Монстров се казва играта. Монстров. Този път смятам да избягам с подводница. Ако намеря материали. Предметите, нещата. Ау, пръст на краката. Ау, жалко. Още една ранка. Вие баба. Аз колко ли не ранци вече съм съдържата. Не ми хера. Аз искам за подводница. Някъде тук е чудо, защото го чух. Някъде там. Бъй сега, ако ще бе вратата и те. Къде им ти да се очулата? А, мулайката. Чакай се. Ай, ти ги. Мама ти дай. Мама. Да ти бъй чудовището. Кажи ми, Боби. Цъкаш се, викаш се. А? Викам, цъкаш се. Да, бе. Така. Цъкам си, как да няма да цъкам. Значи едни светлини, а трябва ми батери за подводницата. Обаче всякъде да ги намеря, това не чу на това. Трябва ли се едно пари? Трябва да открия батери, бе. Ще намериш, бе, си може. С това место от... Мене нужда. Става, брат. Мен нищо. Цъкам игра. Аз тук се върнах.
за... Тук май бях на тази част от кораба. Да. Да, ще отида на другата част от кораба. Чорни пистолет. Пицалка. Ей ги батери, открих ги. Веро, пицалотка. Какво? Пицалотка. Водка пицалотка. Давай, седем. Батериите, слагаме мушона и палиме. Ай. О, ще да пише вътре остара. Ако бъде. What the fuck? Face for Fortnite. Face for Fortnite. What? What the fuck? Ама, те вратите са заключени. Аз съм пред цака. Как да стане работа? Аз съм пред цака, хвоняк. Аз мисля, че той ще е вътре. Ще разби вратата. Ама, най-явно греша. Дейя. Добре, що му добавя Face Fortnite, добавя, защото what the fuck? Charge sequence completed. Opening bay doors. Ready for launch. О! Едната врата е разбита. О-хо-хо. Я гледайте. Айде! Ready for launch. Ева.
Добре. Къш направо перфект. Да, тъка ми са някаква друга игра. Каква ли ще е тя? То няма голям избор, е. Айде да подсъкам малко Outlast-а, ако ще кажете. Чай, аз май тук съм такова. Еее, как се включава с това самолетния режим, бати кефа? Включвай. Това помага. Еми няма много помага, защото сутринта няколко ме звънир нещо. Ние че го чуя много, но е пак по-друго. Добре, защо ми крашва играта, бе, бре? О, не знам. Знаеш колко се дразни? Не знам, имаш хубав лаптоп, пък крашва. Малко. Малко не бива. А, е, може. Значи, ще играем предизвикателство. Outlast, но всички врати са отворени. Да. Много ма кеф тоя чалендж. Много ма кеф тоя чалендж, брат. Нов лаптоп. И как го играеш така? Нов лаптоп ли имаш? На няколко месеца е тоя лаптоп. Много хуи параметри имам. Не, бе, но роди ги кака да не ти го уруча са то. Абе, спокойно, бе. Да, лаптоп имам. Киро, много хубав. Каква ти е видеокарта? RTX... Nvidia RTX 3050. Бе, как са сместили 3050 в това лаптоп, че не знам. Е, брат, ти какво искаш? Те е голяма видеокарта. Те са го направили по-маринка да мога сместят. 100%. Тая е карта за комп. Къде е лаптопа, къде е комп. А процесора Intel Core i5 12-та генерация 12500H. 16 гигабайта RAM, 512 гигабайта обща памет. Супер си. Еми. Приблизително лаптоп за 2000H. Велика игра, баце. Да. Outlast. Обаче, Outlast, но всички врати са отворени предизвикателство игра. Потом играеш на него. Еми, разнообразни игри, бат. Някакви страшни игри. Игри, които има First Person Shoot, нали, като Counter-Strike. Игри, които имат стори. Гега и Лига. Нямам Лига на лаптопа, брат. Ако искаш да изтегля веднага Лига, ама ще ми за първ път. Биляне. Няма е мрон, дейте ли да сеграя много нерви, ще панат. Ще загрей лаптопа. Аба ще загрей. То мозъка ти на тебе ще загрей. CSGO играеш ли? Ами... CS2, да. Цъкам. Ей, те от време на време. CSGO вече я няма, те... Базикам се, не ти трябва. А, виж му штука. Знам, аз не играя такива игри хора с нервите и че... Не за мен е тази лига, никога не съм играл. Не искам да играя просто. Просто ако ми стане кеф и почна да цъкам лига, тогава ще почна.
колко FPS ти върви? Кое ми върви смисъл? Тази игра, която говориш, Outlast? Бе, аз какво правя? CS2 144 FPS, колкото дисплея на лаптопа ми е 144 Hz. То, стига. Тигър так и ес. А, чакай, аз съм с цет траж да клякам. Но и... Ми с цето и аз кои. Аз забравих, бе. Да, няма да избието. Аз с цето клякам. Че, да видим колко мишташ например от Snapchat-а. И кол лаптопът е за 2K. Еми за 2K? За 2000 лея го взех. Дойде ми всичкото много добре. Доставка от Speedy. И те. Опа. Мишката ми. Ех, мама, ти да е вършна. За лаптопа трябваше да му отпусвам пари, за да му стеглят от DOS 11-ка. Можеше да ти сядка да минеш. Еми, аз казах на... да ми го такова, да ми инсталират Windows 10, ама казаха ми, че Windows 10 вече ще спира да имат такива апдейти и няма да работи много добре, няма да функционира, пък Windows 11 е поддържано от тези неща. Апдейти ги имат и... Е да, ами не, мирото тази десятка, аз не знам да кой ще се ползва за Windows. Еми, брат, сега виж, Windows 10 е толкова леко, отколкото Windows 11, защото Windows 11 е такава по-тежка, брат. И сега съм с Windows 11, къде ми отдуриха тук. Ау. Днеска, брат. Не, днеска, аз пък днеска. Утре, то днеска да, ама то сега 12 часа. Днеска сутрин няма да е с по-английски лоща послужава ми. Ще бъде някаква друга, която ще замества с плюс на всичкото отгоре и класната. Бре. И класната няма да е. Пък по информатика, брат, в кабинета
Обаче, всички в кабинета и двете групи, обаче не знам как ще се съберем. В Twitch ли стримваш? В момента в TikTok стримвам, не в Twitch. Аз по принцип имам Twitch акаунт, но там много... Там много по принцип, момче, нямам, нямам никакви фолъри и вилъри. Аз пускам тук лайв, защото... защото знам колко хора ще се бе да пуска. Някъде 7-8 човека някакво. Един път, общо, май вчера, не знам, преди няколко дена, пускам лайв, 3 часа лайв и събрах общо 1000 вилъра. Толкова някъде. Пусни в Twitch, няма смисъл да пускам Twitch, нямам форум. Имам само 2-3 фолуера на кръст и нищо друго. Пък тук в TikTok имам 1000 фолуера и кусър. TikTok платформата е много известна за това. Няма значение, цъкай си. Нещо друго ще играеш ли? Ами... ще играя, да. След тая игра нещо... ще поразцъкам CS2. Ама след като свърша тая игра. You slippery little whore! Някои са водени. Те да. Някои са бори нещо. Ало, Минчаки Сар. А? А? Спиш ли, какво правиш? Абе, Боби, ти спиш ли, бе, Мария? Не. Да. Защо телефона ти... Защо телефона ти далеч от... ти, бе? Да. Сега как се чувам? Добре, сега си по-близо. Да си питам, де. Бери.
Ай, бегай, бегай, бегай. Стига, бе. Не можа да направят тъпия глич. Пиш ли, бе? Не. А, си добре. Проверявам. Да кажеш, проверявам. Да. Проверявам те, да не се разпава. Perfect.
Италия, от София, не има там София. Ще пазя, че пътя в Монгол. Йошан. Ей, защо винаги бъркам пътя? Нали? Ти ми не мога бърка няколко пъти, хова това става. Каре. Кой ли се като лъж го приметно? Еми да. Как цяло. Жаре. За кой на цяло едно? Не може ли? Не. Добре, Боби. А, така. Не, не, хубаво на цяло едно, брат. Все едно аз ти викам, нърсае. Все едно ти закарам. Да. Ми не, е така звучи. Да, да. Айде на CS. CS2. Чакай ми Стима, омага. Ей го Стима.
Ще се цъка. Ай. Даже имам и колодо, че мор... Обещавам следващия път, че ще изтегля колодо. Сега нямам никакво време. Към Мирашка. Нещо до... Тя CS2 колко пари струваш? Тя е безплатна. Но ако си купиш Prime, 14 евро. Е, даже ето как ти го изписва. 4... Купете първостепен статус. 14 евро 29 цента. CS2 е безплатно, но Prime струва 14 евро. Prime е скъпа работа. Да. Скъпа работа. Де е? Арета си игра няма да почна. Айде де. Сега брат, като нямам Prime, лошо. Аз някой ден ще събера пари. Колко имам 200 лева тук в джоба. И като взема една онлайн карта, не знам каква карта де, ще ми дадат. Вкарвам и купувам Prime. Тъй че... О, аз съм терорист. Ох, мамо. Ауч. Не съм много добър на CS. Но с хак съм добър. Давайте ви на мид все. Hello, guys. Hello, guys. Ты типа не русский? I don't speak Russian. А у тебя Мирослав написано, кому ты гонишь? That's a Bulgarian name. Иди нахуй, а. Shut the fuck up. Вот типа ты не понял, долбоёб, блядь. Морген, блядь, на минималках, блядь. Епсот, ма, на русский, брат, а мы вас ничего не разберём. Что у вас здесь происходит, блядь? Can you stop? Пошел на... Але, ужас. Сань, смотри, шо... Бабе. Они на апс, они на апс. Да, двое на... Харис, еще один там есть. Мирослав, хуль сидишь, выходи, блядь. Блядь, сука. Инфу ж даю, ебаный в рот. Сань, слева, сразу. Чё один? Чё один? Пусть на базе они. Да, оттуда выйдет. Бать, только сам от моего сбора руснаци. Ничто друго. На бомбу. Разъеби их нахуй бомбу. Какой там? Саму кай руснаци. А поляци? Не мать. Чек сити. Блять, говори по-русски, ёбаный в рот. I don't speak Russian. А... I'm они, sorry. Не, ты понимаешь, что я тебе говорю, блядь? Bro, I don't speak Russian. Ты говори. Не пизди. Ты его? Мне похуй, главное понимай меня. Ты можешь пиздеть на ком хочешь. I go B. I go my dick, bro. Can you shut up? Толкова прост народ. Толкова прост народ, пък и прости руснаци, брат. Пахти. Лестница, лестница.
Тони, выходи! Тони, блядь, выходи! Ну и где ты смотришь, блядь? Блядь, я тебе сказал, шорт чисто на шорт смотрю, блядь. Шорт я сам по шорту шел, прикинь, я ведь слышу, блядь. Окно смотри, джангл, нахуй, блядь, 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 шорт смотри. What the fuck? Мирослав, йоу! What? What are you doing, Мирослав? I don't know. Все, Сань, я взял дробаш, ебать буду шо. I go A. Go B, go B. Иди нахуй. Окей, go B. Боевку это играется. Сань, подожди, через это. Басится тоя рунт, как го свершим. На лицерия марш. Пускам, пускам хака, брат. Ты где убил? На джанг. А хорошо, мас без тебя замкоста. Так, нет никого. На респе, на респе, на респе, на респе, все на респе. Арис, на респе не играйся, блядь. Балуйся. И все на респе. Надо на респе. Ахпер, обойди через респу. Ахпер, иди через респу. Эва, мама. Батит себе. Иди через. Да. Иди, иди. Еще там двое, блядь, спина, блядь. Я говорю блядь. Сразу же, Ахпер, иди через респу. Они там сидят. Слева смотри, двор. А Тас ему приятно. What the fuck? Ну не выебывайся, ну убей красиво и все. Кови кэшбол. Я сказал да, двое там. Тас ему приятно, Тролика. Кое. А ну откуда знал? Взгляд твой вот этот бролик, когда ты сводишь, блядь. Да. Я инфу даю нормально. Блядь! Да ёб твою мать! What the fuck? 2 minutes. Yes, бро. 2 минуты трябва да чакам, маяк. Цей беше с мен. Чакай, то с камера, защо ми те, бе? Чакай, то таком. Ето така. Те е по-добре. Бууу, нарочим да пусе една вода, брат. Добре. Обучна проба, съжам. Чувай, чувай. Go B. Окей. Go mid, mid, mid. Mid, mid. Mid. Ако ще правим на mid, аз нямам калашник. Те, нямам... снайпер. Смари джангл, Мирослав. Джангл? Они на респе, все на респе, все на респе. Ходи через респу, моего парня. А, блядь. Сэй, бежь со смене. Аж гимпу, ёбаный в рот даю, на респе все. One A, one A. Зайди. Сайт A. Го фарит твой брат, блядь. Сядь, блядь, здесь они все на респе сидят, нахуя мы все на А идем? Нам... Потому что я вам говорю, вы меня не слушаете. Я всех разъебу, уйдите нахуй отсюда. А, дуй, ждали, пустой. Кирим мы чили айфона, все. Кирим устай, хаунфри. Тука е. Тука е, жив е. Айфона, че и тук, защото го оставим. Я останавливаю, заходим сразу. А твой рот ебал, блядь, смотри да ги жду лах. Ахаха. Е, на твое время, бля, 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 бля. Хееее. Не, твоя блина. Ну что, как глупых, блядь. Фарис засрал, все, Фарис все засрал. Им он прыгал, даже никто не видит, блядь. Иди все на Б.
На мид. Я пойду на мид. Окей, мид. Пойдем на бай. Со мной. Пойдите на мид, я их сзади буду ебать. Через дым зайдем. Сиди тут, сиди, не высовывайся, подожди. Трач система. Добре, бе, брат, какво се случва, бе? Аз то съм с 60 пинг, бе, маняк. Добре ли си? Как ми заби... Майко, ужас. Лестница, Фарис, лестница. Лестница с АВП. Оф, мамо. Заходи с респе. Молодец, маймун ебаный. Да му ебай. Виваком доставчик, ей, само ме предсаквати. А, той е мир тука, бе. Той е спинатика. Молодец! Да, сума сделали. Пизда. Боже му. Айде я пилешките. I go meet. Как я красиво, да? Разъебал, блядь, просто. Ай, отивам на мид, брат. Пойс, давай так же. Хорошо. Куда, Сань, Бате, какво се случва, бе? Що за гръче? Джангл чисто. Смотри, джангл, блядь, джангл смотри. Блядь, нареспил себя. Боже, я не търся, аз тук го с никто няма. Вони, походи, блядь, чот... Боже, боже, на кой път... Дай бомбу на... Пленти, плен... Да... Уже ничего не... Кой сял двамата хърка да отпускам? Я все решил. Кой хърка? Майемир. Аз не чувам хъркани. Брат, аз го чувам. Как же, Фарис? What the fuck? Честно. Фарис, давай так же. Кажа, там кто-то читал. Сакен, не знам, дали ти го чуваш, ама. Мамик, а не знай, что я тут. Подожди. Так, пойдай, искусно, как целый. Пойдай же и против. Смотри шорт. Не знаю, что это. Блядь. Мамик, выходи. Блять, за ящиком сидит, сука. Сука, блять. Теперь он там на оси за ящиком. Эй, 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 go away. Фак. Кади за минуту. Слева, Сань, слева будет. А с ним будет фаса. За ящиками слева, смотри. Ай-я! What? Бля! What the fuck? Твою мать, блядь, просто... Мирослав! What? Ёбаный в рот! Whoopsie, my bad. Ёбаный в рот! Эй, ми... Самсон, куда он бля? Через митсе. За мной. Бати, ще спрели да ме забива. Иди на Б. Рот закрой. Сиди тихо, Ронни, блядь. Батэ... Блядь, бип ёбаный, бэс, бэс, бэ. На респе. На респе опять. Да ёб твою мать, Шит. Фак! Молодец, респу смотри. О май гад. Он на балконе один. Хоу.
Бро, тая ще играе Том Прайда. Какво? Тая ще играе Том Прайда. Тук стоит въйдобо, се пиши, хвали. Вы излезнали са някакви нови чипсове. Вой. О, ако ги намеря, си взимам. Някакъв Саксон, бро. Искаш да видиш? Играя. Ти подсъкаваш. Абе, прати ми го. Топни за малко, а ти пратила. Абе, пращай да видя какво. Ама, къде ще го пратиш? На инстат. Окей. На лъса. Добре, бе. Да. Ей, ей, гол, ей, гол, ей, ей, ей. Биг, клюв. Би-би-би-би. Вот нахуй на АП, блядь, на А идёте, блядь. Б чисто. Эй, чисто. Мен ма убиха. Сука, на А, блядь! Парис наверху, парис наверху. Рот закрой. Закрой сам, блядь, заебали, блядь. Парис сверху придёт. Парис! А я ж тебе говорю, сверху идёт. Вы чё, блядь, нервируете весь день, блядь? Хакен зачитан. По-любому. Даю вам, а вы хуй кладёте. Да, пусть нахуй. Твой рот я ебал. Там так салил торс вообще нету. Айго, айго мит, айго мит. Твоя ебал, блядь, нахуй. Тас номера София в момента. Да был. В момента кади. Рот закрой. Рот закрой. Жопу закрыл, нахуй, блядь. Че живи до някакъв ресторант. Лорино. Имаш на Б, давайте, давайте, бомба на Б. Я как-то далеч. Да, блядь, добейте там калёны. Дин сейчас через кухню может зайти. Через кухню зайдёт. Ко? Через кухню зайдёт. Кухню смотрите. Ебать, да неужели, блядь, додумали. Миро. О? На Б зайти. А, смотри. Кичен, чек кичен. Бля. Пара, говорил, что тебя на Б твоё. Оу, щит. Сиди, постарайся просидеть. Блядь, откуда, сука? Бать, сколько там скойлер пишем вечи. He doesn't play. Я тебе секрет открою, правой кнопкой мышки гранат кидай. Ты далеко, если хочешь кинуть, правой кнопкой она летит рядышком. Да, я взял снайпера, чем на мид. I go mid. Фарис, дай мне бомбу, пожалуйста. Я попробую сейчас затащить. Бомбу дай мне. Сань, подожди, сейчас я попробую. Ну, ты иди в мид, а я покрасил. Блядь, ну пизда. Жопу закрой свою, блядь. Аз нямам думи. Ти кой имаш и думи? Тома застреля, брат. Си за кичен. Аз куда умам? Поднялся наверх, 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 по лестнице, блядь. Да, да. Един зад него, един пред него. Как станет тая работа? Всех было видно. Вот она моя стихия. Да, да. Посмотрим твою стихию. Сейчас отсосёшь, ебать. Ну вот смотрим, как ты. О, мага сосёшь, там маляк. На бой идите кто-нибудь. Рот закрой. Жопу рот закрой. Умелый человек, ой, знаешь, блядь, что всегда на бой я иду. Подсасываешь, бля. На бой всегда я иду, все знают. Сережа-то заиграл. Да. Блять! Вот это в зоне! Слева! Между есть кто?
Мале, право са изразни, брат. Иди ми да ударя нещо. Просто съм се зашмаляли, блядь. Мани калео. Не джейл, бе. Нямам. Можеш уже выходить там. Тихо, брат. Готово на рубля и готово на модель. Блядь, че за головка его не увидел? What the fuck, man? Головка не увидел, да. What the fuck, man? Не увидел прям его голову. Не знам дали го познават, ама... Да е жив и здрав. Аз сям на бето, отстата, ай. Походу бе. Да, ей, на бето. Айде. Айде, съм стои заряд от гамма. И прошляйте. Помпаля. Дай его встать, помпа. Какой кошмар? What the fuck? What the fuck? Гранаты твоих на... У нас сейчас просто справа. Намик справа, справа, да, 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 за преграды. Слева, слева, слева. Там. Так, ебать. Бомбу вас ставили там, нахуй. Куда ты уходишь? Рони, лучше б тебя не ждали нахуй. Выш, братай. И я несколько не сам вызов телеграмма, знаешь, что Рони? Там за... Вот, сидит. Вот Рони сидит он, сейчас придет. Сидит, сидит, сидит. Чего что? На мир ему спамят на айфон, но цинк. Цинк. Хотел бомбу, блядь. Я хуй ему пищу могу, значит, как видит. Парис на Б. Кой, на мир ли, да? Голби, голби, голби. Намели викаш? Наймир бе, наймир бе, че му спамят на айфона, му начат къпи. Вот, вот, блядь, даже я его убил. Нали чуваш, цънк? Да, бе, чувам. Да. Уфи. А, бе, я ваш ртик. Ай, дихнутем на... I will be... Я через мит их обхожу, обхожу. Щит, убъркался. I go away. Let's go, fellas. Let's go, fellas. Мы сейчас тут нормально. Мы, походу. Hello? Няма никой. Добре. Бе чисто. Бе чисто. Кока, за кого? Ага. Бидо, блядь. Не, нищо не е чисто. Има да са би. Ще се трепим. Вот Рони! Ще се трепим. Лестница, лестница. Бамба тут пал. Ще се трепим. Снизу, снизу идем. Ех, ех, как са тия спамени, че. Бате, Наймир, така му спамят, майко. Яката. Давай! Злой. Время, время. Он ебёт тебя. Е, блядь! Дефьюз! What the fuck are you doing? What the fuck? Hold button A. Oh my fucking god. Майко... Нямам думи, брат. Чай да пусна аз хако. Хака, хака. Където с хака? Че направо се изразних якото.
Айде. Ще се пръска. Писна ми. Майко мило. О, това си има чанал ли, обратчето? Ще подарим заявка. Някво е така. Някво е така, Микан. Мирослав, ти бомж ебаный. No fucking way. Не, не, ты бомжара. Нига бой. Нига бой, файкинг. Выйди нахуй, выйди нахуй из игры, Мирослав. Ну за. What? Що хакани бачка? Мирослав, йоп. Shut up. Fuck you! Да. Хака нещо май ни бачка. Чак. Май ще ресна играта. Ако и не, значи ще от хака. Сега ще видим тази работа. Нито ми изписва, че... такова си. Да, нищо не ми изписва. Какво се случва, бе? What? С кое? Ходи нахуй за гръм. С кое е, бъдно? С хака, бе. Да. Да, хака. Трябва да му изтегля нов хак. Това хак вече е стар. Ех, е, какъв тук. Мале. Ужас. Сега ще видим дали има бачка пак. Опа. Ех, е, какъв то слако е. Да, е, има небачка. Тъпо. Я. Чай да го открия това хак. CS. CS2. Хак. Фри. А, сега е. Тос ли? Не е тос. Тос ли е? Не, не е тос. Вей... А сега ли? Undetect. Това ли е undetect? Не, не е. То си беше? Ба, бурито 14 бека да, слова. Его бе. О, гол за айфон. Яко. Его бе. Че ме ровиш кога, вишко беше викал Димов. Да имам да че дават до ние на 2500. На 2000 лия. И викам таман Нуро да си купи един айфон да му е да такова. Да прави стриминг. Абе, за какво ми айфон? Брат, аз стримвам и... Защото имаш 4K 60 FPS. Брат, не ми пука, аз пак се стримвам и от телефон. Пак и... пак не пука. Добре. Здразних съм. Чай са. Значи.
Undetected there. Не, това. Ей, той го изстрелвам. Поставям този файл в работния плод. Чакай, имаш ли някакво друго? Или май не? Така. Сега... Взем пак тук, ако прави тук пак. То няма ново, аз тук влизам. Наля, Меро. Пускам играта на ново. Айде, много сих всичко. Удри. Вече хака трябва бачка като хората. Майко къв скин. Мале. Бай ме насло, какво те бомж ебани, как можна 0-4 идти нахуй? Просто босън, блядь. Бля, Мирослав, ливни нахуй с игры. Лив геймплей. Shut the fuck up, man. Shut the fuck up, окей? Shut the fuck up, бля, бомжиха ебаня, руски выучишь, шлюха. I don't speak Russia, I'm sorry. Да пошел ты нахуй, ты же знаешь, что мы Russia, ебать, долбоеб. I don't know Russia. Go home, шлюха, go home. Долбоеб, my name is Bulgaria. Окей. Я слышу твой нахуй акцент, но поедешь на английском. На кривом еще причем. I speak only English, I don't speak Russia, окей? Окей, man. You mother, step bitch, блять. Nice? I don't understand. Understand? No. Just shut up and play the shut game, up, okay? Шлюха. Shut up. No. Кони ще дам око, али коперт? Ще бе, иска на мене домокна. Бах, ти мангала. Пък иска да... Бах, коперт. Иска аз да говоря. Положение, че аз не говоря. Аз не говоря, но си пък те иска да ма карат да говоря. Боже мили господи, хай взимам фамашчето да видим какво ще... Какво ще става. Move it, son. Чай сега да видим, някой ще дойде ли тук? Или май никой. Айде. Лека нож.
Чай са. Мога ли с... Добре, не мога. Трябва с вам аса. С USP не са на майка му в путката. Дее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 eееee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 
Смежеш. Speak English, please. Okay, okay, man, you mother step bitches. Bro, I don't talk to you. You don't, my bro. Who is sus, блин? What the fuck? Най-много елиминации спечелени. О! Thank you for the sniper. No, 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 шлюха. Take me, AVP. Give me. Take, give me. Шлюха. Окей, okay, nice. Thank you. Thank you. No prog, what the fuck? I fuck you, bomb father. Тони, го ли фраснах, бе? Къде си, бе? Мален... Интересен. Не можах да го фрасна това. От моят отбор. Някой му избрамча телефона малко. Не е мое. Значи е Наймир. Да. Чакай малко да видя едно нещо. Аз то нямам включен Armor Crate, бе. Да видя какво се случва тук. Бра, 80 градуса процентно ти е, беше с мене. Зато или забива всичко, бе. Знаеш кога се взема MP5. Взимай. Той пък... Абе брат, какво се случва, защо забива, бе? Опа. Майко, ще е хуак. Бай лага да му. Глей, глей, продължава да лага, и майка ти. То всички ти са на А, брат. Защо лагва? I don't know. Всички ма нападнаха. Ау. God damn it. Next time buy diffuse kit. Shut up, шлюха. Bro. Bro, don't swear. Why, Ben, why? I fuck you from. Bro, you're not funny. What?
Russian, please, bro, okay? Do you speak Russian? No, I don't speak Russian. Но это твои проблемы, бро. Иска договора русский, мы не знаем русский. Как долго знал, брат? Главичка. Бати, ти се ебеш с мене. Да. Ще трябва да си купя... Ако аз нямам пари, никакви пък ще си купя. Пряка, ще си купя, аз нямам пари, съм много. Еми, сигурно следващия рунки имам по-пари за... Пак само с... Дигъл... Не става ти и работата. Трябва си про с Дигъл. Батя, кажи ми, че мога си купя МК. Благодаря ти, Боже. Сега отивам на Б, I go B. Окей, бро, окей, окей. Батя, защо пак забива? Green, I love you, bro. Sorry, man. And me. Тук няма никой на Б. Абе, брат, защо не стреля, бе? Май трябва да застреля. Добре. Май-май, така стан. Май-май. Тео, Неро, Тео. Право. 40 секунди. Браво, е. Good job. Пошел нахуй. Good job, бро, yeah. And two. Ай ще взема P90-то да видя какво му чувство да имам P90 да игра с него. Опа. Айде. Който идва, ще му пръсна тиквата. Всеки пада долу. Добре. Like. Как ма видя? Алло! Това беше. Good job, bro. Green, you nice player. Okay, sorry, man. You nice player. Thank you, thank you. No. Thank
те всички отиват на Б, мане. Гол Б. Чай си взема този пък калак, теле, МК. Тоя ще ми е далеч. Айде. Зелёный, green, you my friend или no my friend? My friend. Только честно. О, окей, man, I love you. I love you too. Sorry, man, I'm angry, angry boy. I'm angry Russian boy. I'm drink vodka and play balalaika. No, it's no problem. And wrestling, beer. No problem. Bear. Putin president world. Ouch. B. Kiber behind you. Behind you. B, go B. А, брат, как не го видя? От. Брате, ти се ебеш с мене. Чекай, се ебеш. Ти се ебеш с мъже. Че да видиш. Интересно. Сега гли какво става, ще ги изнасиля. Ох, той е надалеч. Не мога. Айде, всички ги изнаселих.
Нет. What? Nice. Very nice. Kitchen. God damn. Miroslav. Oh, okay, okay, man. Hey, sorry. Ask him how to put shit off the after. Oho. Някой влиза така. Аре не, няма никой. Аре бе, брат. Аре бе, влез, още малко. А така. Ожел. Ето така. Ауч, добре. Ауч, кай. Много ужасно. Кузен Джайро. It's coming from mid. Nice. Run, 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 run. We're going to do this. Terrorist job. Слон ебаный. Окей, Green, you love Russia? I love Russia, but I don't speak Russian. Окей,
Какво по дяволите се случва? Защо? Трябва да се скрие тук за всеки случай. Няма да ми бягаш, бе. Къде ми бягаш, бе? Айде. Ще ми бяга той. I'm from Bulgaria. Hi, okay. Yes. Speak Bulgarian. Hello, is meeting Zdravei. Как ги учи? Да. Симо си присъединил вашите кратки дни. Супер. Много добре. Като цяло. След тоя матч приключвам стрима, защото трябва да се лягам и без се... и без се надаскал. Утре, брат, прибера ли са, мега мазния стрим ще има, човек. Мега мазно. И в петък, в събота, в неделя не знам, но ще видим. Аз тям НАТО. Как още никой не се оплакал, че съм хакер? Ради, няма оплаквам ли тя въобще. А, сигурно след като ми свърши... не след като ми свърши... След като свърши... той... матча, ще видя дали имам някаква почивка, сигурно, защото едва ли ще се репортне. Айде, пътувай. Пътеки ти. What? Откъде бе, маняк? What? Oh shit. Oh. God damn. I'm sorry. I go away. На Б, аз отивам на А. Добре, вещо, брат, ще прилям за пиво. О, майко. Да изчакам тоя смолка.
Аре, смоук. Бате! Ей! Мале, много са дразни, ей! Ко ти се случва, бе? Майко, да ти бе и процесора да ти бе. За този другър пък се напредава. Или пък май от интернета. Мама ти шиба интернетка. Когато Мирослав, give me AWP, I give you AK. Go away, go away, go away. Okay, okay. Thank you. Go away, go away, go away. Go away, okay. Ох, какъв скин, вах мамо, какъв то скин бе. Леднико и въглища. Много, и то стат трак. Тъй... Как мале, ужас. Много добре, да. Дано то скин ми вкара късмета. Нямам думи. Тя да няма да ни вземат. Да ни обърнат. Мале, ако ни обърнат по най-тъпия начин. Майко. Печката бе, я че, тюде, парното, че толкова много толкова. Печката. По принцип... По принцип много е топло в стаята ми. Ей ми. Колчка. Вах, мамо. Найс, мен. Това ли е последен рунд? Ех е да ти бъй лага. Бъй, ако ми лагне по най-тъпия начин. Още е здраве. Би. Помпей. Нали бе, вън... А, чакай, то не сме те връстя, забрай. Найс. Good job, good job.
Добре си. Ей, нямам този път почивка. Нямам нито репорти. Много добре. Било този път, да кажеш? Да. Вей, той що винаги ми активирано, бе. Някой писал ли ми? А, ти си такова. Какво е ти? Rice up chip. Ти чипс ли? Ко? Rice up ми си пратил. Oh. Е, нали ти ми пратил? А, да. Вей, чакай, не помниш. Да, но ми. Ами спи ми само нещо. А, това е новото, да? Ау, чакай малко. Вей, аз забравих, че съм на живо. Вей, сега ако ме банна, това е фей сега. Запиял. Аз забравих. Няма да ми банна без. Чакай. Вей, аз забравих, бе. А сега ако ма баннат, живи и здрави. Не е бъдо? Аз си знаех, че ще станете. Ох, араба джиев. Чай, че направо повеснях. What? Еба си Майнкрафт портала. Дигни ръка, ако обичаш животните. Тейче. Котка. Обичам сладките ти устата. Майко. Оферта за Свети Валентин. Арестуваме те пред жената за 72 часа. Връщаме те в понеделник. Ще дойдем с полицейски униформи и класа с син Буркан. Цената включва 3 нощувки в хижа до Велинград, на питки, храна и женска компания. Топ цена 560 лева. Ти премина успешно във втори срок. Пак ви изиграх, госпожо. Ами една тройка само. Ти си за двойка, но имам тройка. Когато почнем вторият срок и отново имаш двойка. Първи срок. Това е вярно. Пита ли бе, лудаци? Не, седим в това. Аз не спя, аз съм нажил в TikTok. Екстази. Да. Няма и не спим, бе, биби. Ти купляш, що не спиш? Еби, те са супрах. О, айго. Да. Как сте тази вечер? Много добре ти. Много добре. Добре съм. И аз съм. А, така. Кво си правите? Ми, това е на лайф, па седим и думаме по някоя приказка. Емир спи ли? Заспа. Заспа на... Просто иди заспа. О, добре. Кога прави човека? Вика, че му съм спи, вика, че ще затваря на края заспа. И на мен ми се спи, май ще ви затварям. А, искаш да спи в разбора, не е проблем. Да, бе, ама телефона ми няма се заради. И че си права, Емико? Аз много пъти съм заспивал. На разговор. Лека, биби, до утре. Лека, айде. Лека нож. Утре се чувам. Да. Задължително вече. Да. Айде. Госпожо, изгасете мотора и излезте. Това не е мотор, това е джип. Интересно. Изгасете мотора. Това ако е мотор.
Това е мотор, казвам там. Лас Вегас. Ах, меди в Лас Вегас, ко? Това ако е фотошоп. Я да видя в Тръц какво се случва. С нощи хой на стриптиз клуб. Тук в Вегас беше доста образователно и приятно. Танцуваха с кутър ми, това е изкуство. Да, да, затъркал жена. Някой да ти чете поезия, само на теб хареса. Окей. Ох, мамо лютенска. Момичета, въобще не ми претендирате, че гаджетата са ви лоялни, че с един скриншот мога да разваля щастливата ви връзка. What the fuck? Комплексарка. Ти не си ли на 15? Няма такова нещо. Аз по-скоро ще умра, колкото да имам такива скриншотове. Shame on you. Нямам щастлива връзка. Цена, един скриншот и баща ти ще те спука от бой. Публикуван. Снимките от туалетните са много показателни за менталитета и присъствието ви. Не сте ли на училище, бе? Тук е излага. Има да те изключат. Understandable. Have a great day. Баш, три, ама няма се съвърнено в панамерата. Четири социални, четири различни персонали. Same name. Едно е също. Каква музика слушаш? Сложно е. Дрейки или Еван? Три. Възраждане. Избери свободата. Партия Възраждане, ако искаш. Ох, мамо. Домашно насилие на... Главата на мъжа си. Аз понякога... Версията й изпуснала теслата върху главата на мъжа си. Аз понякога... Блъска го, тъй, ма не тъй сериозно. Не сериозно. Ако бъде призната за виновна, жената може да... Блъска го, тъй, ма не тъй сериозно. Не сериозно. Ако бъде призната за виновна, жената може да получи до 3 години затвора. Версията й изпуснала теслата върху главата на мъжа си. Аз понякога... Блъска го, тъй, ма не тъй сериозно. Не сериозно. Ако бъде призната за виновна, жената му... Да, добре. Не е сериозно. Чак толкова за... Лъска бастуни нюк. Ако са най-добрият приятел, не сте така, не сте никакви приятели. Азис. Четири серии по 12 снимки сме готови с тренировката за днес. Да никой не му пука. Най-накрая вече то си топо. Тойота супа. Нормално сърцебиене. Тицис. Heartbeat when you touch your pocket and don't feel your phone. Найс. Сроти на стрим с още. Снимка с бившата. На къде да карам? Сливница. Ти по-добре ли си? Ма там само пият. Какво е, Мануело? Ко каза? Ко? Ко?
Това не е... Това не е истинския профил на Емануела. Чакай. Ето я, бе. И създаде Господ жената за злобно същество, но симпатично. Майка. Ами няма как, защото единствения начин да се избавиш от заключения в подсъзнанието ти грях е като му се отдадеш, да има доста хубава философия. Прочети за жената Лилит и тогава може да пофилософства. Вей Емануела какви... Какви ги качва в търц маняк направо. Синя зона Варна не работи с ППС номер е заскобено. В 9.43 за премахване. 07000355. Ако Титаник беше потънал в наши дни. Left pocket, right pocket. Да, много е вярно. Значи, в левият джоб имаш ключове, пари, обувки, слушалки, машинка за подстригване и ръзачка. А пък в десния ти джоб е само телефона. Не е ли вярно? Крашно, по принцип да. Винаги телефона се го слагам в десния си джоб, брат. Миро, или е в дясния, или е в лявия, зависи къде че такова. Днеска сигурно в левия джоб май си го сложих. Еми, ето един път си направил тако, разнообразие. Но винаги си го слагам в десния джоб. Десния джоб най-бързо варим, няма как. Как се чувстваш след новата песен на Future? Милко Калайджиев и Тъс Емилия ли? Мол се сетя. Честит рожден ден на Хърсо Стоичков. Кога, бе? Преди 11 часа имал рожден ден. Я да видя... Христо Стоичков. Кога има рожден ден? Той е Халбан? Как... Как... Как ще е висок 1,78 м? Аз съм 1,80 м, бе, маня. Той не са кой поискаш. А, той вчера имал... Ти порасне, ти вече метър 87. Вчера имал рождение. Да. Стоичко, бе. Бро, това е хубаво, браво, хубаво, че си метър 80, не съм много лист. Еми, да. По принцип, пак Стоичко в метър 78, брат. Значи аз като съм 86 и 7, ам да, ти ще съм до раунд. Ем. И пак по-добре. И запомни, никога не трябва да удръж жена. Напляскай това дупе. Това ли е? Окей. Това ли е? Окей. Няма проблем. Окей. Ох, мамо. Don't disturb me. Точно така. Ей! Мама ти дай ба. В тръц, брат, ти казвам ужасни работи. Оголват са тия момичета. Не ми. Само да не ми банна лайфа в TikTok. Ей, така съм. Къде? Май... А ти още ли си на лайфа? Не знам. Еми, да, по принцип. Ти съм щупила. Проблем? Не. Ае, стига толкова с TikTok за днес лайфа. Вашия лайф може да съдържа теми, които не са подходящи за по-млада аудитория. Има възрастово ограничение. Добре бе, разбрахта. Ай, 480 гледания общо за днес. Тъй че... Той е Димов, направо ме е наспамил. Колко строя една така шапка? 100... 100...
Както се вика. 100 жетона. Окей. Айде. До утре. Чао.